Обещах да снимам басейна и сега ще направя едно-две видеа. Може по-скоро две ще, защото няма да стигне времето да мога да се пратят по Viber, но хареса ми какъв номер ми се падна. 707 на апартамента, което готино номерче. Това тук е на моя етаж, където живея. Как да го нарека? Това е градина. Такова тераса. Тераса като... Не е градина, тераса. Даже и като вали може да се сяда. Аз при малко си седях тук. Но то в момента, то почти не вали. Днеска е 31 октомври. Тук в тая сграда също ми предлагаха наем. За същите пари, обаче нещо, не знам, не ми хареса. Не помня каква причина беше. Подобна е същата, малко по-голям даже самото апартамент, че пак такова кондо. Но нещо не ми хареса. Басейна там е долу. При лоби бар се върви повечко. Има първо като фонтанче и масички като лоби бар. Може и да има и кафене, не знам. Или само маси и столове си седиш. Хубаво направено. И басейна, който има е за плуване, вече е по-навътре, ма долу. Докато тук е на покрива.